Здравейте, приятели! Радваме се, че сте с нас на онлайн коледна картичка на вокална група Магия и Виктор при Средно училище Бачо Киро, ръководители госпожа Искра Русатова и госпожа Боряна Върбанова. След няколко дни сигурно ще бъде като тогава мразовита нощ, отново тиха и свята. Отново ще бъде Рождество. Светът пак се спомня за онзи ден от човешката история, в който вечният и всемогъщ Бог прие върху себе си човешка плът и влезе в историята на човечеството, за да му донесе безсмъртие. Полунощ. Камбани бият. Звън студена нощ ехти. Ангел с радост от небето. Бог роди се, възвести. Коледари песни пеят, Божи син роди се днес и по цял свят си носи тая мила блага вест. Млада Бога се роди, грейте сребърни звезди, Бог е светъл като ден, Бог отново е роден. Той е дошъл в този свят да посее благодат, да посее на души шир, сговор, светна и мир. Бъдни вечер е в тази нощ, тих снежец се стели, свята вечер благослов всеки ще намери. Коледна елха, облана в светлина, колко ли неща знае, но не казва тя. Клоните се крие душата на дете, чисто озарено очакане лице. Да бъдем заедно, заедно, братя и сестри, майки и бащи, както преди, както винаги преди. Сестри, приятели добри, вятъра от вям, далече по света, лоши или добри, но заедно в мечтите си, щом имаме сърце, подайте си ръце, злото забравете и грешките пустете в този светъл ден. Аз искам да си с мен. Истина една чака те в нощта, по Коледа в дома стои една елха. Да бъдем заедно, заедно, братя и сестри, майки и бащи, както преди, както винаги преди. И грешките пустете в този слънчев ден. Аз искам да смем. Истина една чакате в нощта, по Коледа в дома стои една елка. Да бъдем заедно, заедно, братя и сестри, майки и бащи, както преди, както винаги преди. Винаги по Коледа.
Идва новата година и на първия ден от гърбина на гърбина сурвачка ще си смен. Затова сега ти кича с чушки, пуканки, ушав, сладкодумно ще наричам, та да бъде всеки здрав. Сурва весела година, да сте живи, да сте здрави, всеки работа да има, всяко зло да ви забрави. Пълни шипи и хамбари, бели агнета в кошари, нека всички земни дари да се трупат на камари. Круши, ябълки и жито, сочно грозде, медни пити. Всяко зло да ви отмине, вируса да си замине, сурва весела година. Плята да са пълни жито, градините, с плодове, с цветя и нека всички са щастливи и нека да сме малко по-добри. Предишната година се отива, а новата с надежда ни дари. Да бъде много по-добра, успешна за целия български народ и нека всички да я срещнем с вяра, надежда и любов. Скъпи приятели, благодарим ви, че бяхте с нас на онлайн коледна картичка на вокална група Магия и Виктор при Средно училище Бачо Киро, ръководители госпожа Искра Русатова и госпожа Боряна Върбанова. Нека тези коледни празници и нашите песни положат началото на една година, в която здравето, щастието и успеха са ваши постоянни спътници, а радостта от тях необозрима. Нека магията на Святата коледна вечер влезе в дома ви и донесе здраве, мир и благодат. В коледната нощ сиянието на Божията звезда нека да вещае доброта, хармония, здраве и добронамереност, с които да направим света по-добър и съвършен. В тази коледна нощ, изпълнена с много топлина и приятни емоции, ви пожелаваме любов, за да изпълва сърцето, приятели, за да има на кой да се доверите, здраве, за да може да бъдете истински щастливи. Всички коледни пожелания, които чухте от нас днес, където и да сте, ви пожелаваме да се сбъднат от все сърце. Аз съм Вяра Александрова и за мен беше чест. Честита Коледа, щастлива и здрава нова година!